На Йорданова, читалище Пробуда, град Бургас, ръководител Кина Христова. Тя ще ни изпълни песента на Инат, музика, текст, аранжимент, Поли Генова, Борислав Миланов, Себастиан Арман и Давид Бранер. На Инат и Пламена Йорданова. Толкова любов в мен, има смисъл още да остана и намирам воля всеки ден. Има хора като теб и мен, ще останем на инат да се борим, кой зависи да от теб и мен. Но сам ще намеря сила в мен и небето да достигнем на инат. Ще бъде с теб, колко можем да постигнем, колко можем да постигнем. Той е там и ни дава, той ни дава сила, смелост да вървим напред. Благодаря. Пламена Йорданова.